Здравейте, хора! Днес ще играем Fortnite! Това не е първото видео, хора, много сме радостни. Искаме всички да се абонираме. Искаме да имаме 100 сабскрайбера. Моля ви, хора. Чувате? Ще играем само с оръжие от първия бос. Се редуваме. Първо ще бъда аз се казвам Тео, той Божидар. Добре. И сега обръщаме камерата, за да може да видите как се редувам. Ето, хора, това е Тео, той сега ще играе Fortnite. Ето, цъка в старта. Да знаете хора, че понякога ще ни бъгват и че извиняваме, много ви извиняваме, но нищо. Може да спре видеото, но нищо. Пак ще публикуваме ново. Как ще спре видео? Започваме. Влизам. Пусни си звука. Ето. Както виждате, много интересно е Fortnite, на мен много ме кефи. Ако искате, може да се инсталирате и да играете. И ако искате да направим поредици. И ако искате да спечелите някакви награди, моят код Запола в Item Shop го запишете. Запишете кода Тео Дончев Божи. Много работи, казвам ви. Само с него си купувам работи. Друго не се купувам. И сега Тео взема оръжие, сега сме в лобито. И сега след малко ще започнем игра. Да знаете, хора... Кажете, хора, аз не съм много добър, ама ме бива. Да, но всъщност, хора, аз да ви кажа, че съм голям спамер. Добре. Така че, ако мислите, че спамя много, това е комплимент за мен. Ето, кацаме при боса. И пишете коментари, харесва ви видеото. Да, и харесва къде да каснем, хора? При босата яш. Да, бе, при боса кацай. Хора, аз забравих къде да кацам, аз мисля, че си игра нормална игра. Ако знаете какво означава Fortnite, трябва да бием хора. Обясни. Трябва да бием хора, да ни дават точки, такива неща, бла-бла, XP, това не са важни работи. Просто такава е играта. Fortnite е създадена от Epic Games, малко е трудничко да се инсталирате, но ако разбирате тези неща, може да се инсталирате или може да помолите вашият родител или настойник да ви помогне. И ако имате... Пишете ни името, казваме се Тео Дончев 17. На английски главни букви първо. Ако не знаете как, питайте се майка си. Селято е и само да ви кажа, може да не сме добри, но все пак играем Fortnite, така че няма от значение дали сме добри или не. Да, вярно е. И после се забавляваме. Ето сега кацаме тук. Кацам по чест. Падна ми се емка. Те обиги тия чудовища, защото ще стане гадно. Искам голям лут. И хора, искам сега се чудите, защото нямам оръжие само от босите. И да убия боса, хора. Тео, внимавай за тия насекоми, че... И хора, ако ви харесва това видео, моля напишете коментар. И искаме да ви питаме нещо. Ако имате канал в YouTube, искам да напишете името и ние ще ви последваме. Гарантираме ви. Обещавам, хора, много ви обичаме и както ако и вие не обичате, просто голямо постижение за нас. Ако ви хареса видеото много, просто се коментирайте. Друго не правете, но то къде смисъл да го направите. Играта за забавление, хора, да го знаете. Да, само да ви кажем нещо. Не бива да викаме в играта само за дето са ни убили някакви ботки. Това е съвсем нормално за играчите в Fortnite. Те само се обиждат, само се бият. Половината играчи само псуваш в Fortnite. Да, както един наш приятел само псуваше в Fortnite. Казва се Дени и ние го къстихме само на телефоните, защото само играе. И хора, може да снимаме и футболни видеа, ако искате.
Само ни пишете, който събере най-много харесвания, който коментар събере най-много харесвания. Ще направим това видео. Ще направим това, което вие кажете. Обещавам ви, много обичам Fortnite и Minecraft също. Ако искате, може да играем и Майнкрафт. Вие решавате само където трябва да напишете много коментари за Майнкрафт и така. Може да играем без коментар, ако много искате. Ако ви хареса Fortnite поредицата, просто ми пишете в коментар. И ако искате, може да играем GTA, но това си е ваше решение. Само на нас не ще изключим звука, защото ще е малко гадно от тия, нали, знаете как псуват и такива неща. Те да не те уби тоя. Можеше с хилките. Сега те уби. Хора, сега мислите, че не е честно, ама просто още бия боса. Нямаше да го оставям да ме уби. Те трябва да убиш всички насекоми. Не, трябва да убия боса. Насекомите трябва да ги биеш, после босът ти го отключва. Босът е много лесен. Насекомите са много лесни. О, има още една машина. Хора, намерих си на Tactical, който го знае, който играе в Fortnite, много го обичам. И ако не играете, пак много ви обичам. Не се сърдите. Не, няма да се сърдите. Това е просто YouTube канал, в смисъл. Знам, че ние сме някои от многото хора, които са с първите видеа и може да не ви хареса, но все пак това е по ваше мнение. Ако не ви хареса, просто не гледайте. На нас не пречи. Не искаме просто да се направим 10 000 subscriber. Може да не стане тази година, може да стане след 2, ама просто много ви молим да се сабскрайбвайте. Моля ви хора. Моля ви. И няма се да снимаме заедно, защото не сме бъртовчеди такива, ама когато можем... Просто сме приятели и аз сега съм на гости при него и снимаме видео. И моля ви, харесайте ни видеото, защото много обичаме. Знам, че аз имам канал, ако искате, може да ме последвате. Казвам се Божи 4. Главна буква е първата и може да ме последвате. Ако не можете да го напишете, просто ми извиняйте. То бос още не съм го убил. Трябва да намериш всички мички честове, трябва да ги отвориш, иначе няма как да се отключи. И трябва да го убиш също. Хора, убих боса спокойно. Дойде боса. Боса още не е дошъл. Трябва да отиди, отвори, той няма мичик, че ще дойде. Тук, давай. Казвах ти. Хора, картежница ми се падна. Хора, кралицата идва, бързо, стреляя. Виждате, че съм слаб, не ми се сърдите. Просто играя за забавление. Викате, че съм добър. Който напише, че мислите, че съм добър, благодаря ви. Аз не мисля, че съм най-добър. Благодарим за подкрепата ви, ако въобще не дадете подкрепа. Вие сте много добри. Не интересува какви сте. Просто искаме сабскрайбъри и да сме много добри приятели. Не ви дразни. Ако искате не се сабскрайбвате, ваш проблем се. Тео, усиди убилния бублечка, ако не знаеш. Слез долу. Просто хора, много обичаме да играем, да се забавляваме с вас. А понякога играем футбол, то не е задължително да играем на компютър и такива неща. Да, ние понякога ще играем футбол, например, може да играем Майнкрафт, всичко може да играем. Каквото вие решите. Даже ако не решите, пак ще ви пратим видео. Коментар. Хора, както виждате... Ако имате любим ютубър, напишете го в коментарите. И ако имате такъв, ще се радваме много. Поне и вие да ни станете. Сега Тео трябва да го убиш той. Тео на 15, бягай! Хора, ще убия друг бос, обещавам ви. Може да си... Хора, обещавам ви, ще убия друг бос.
Тук има още. Сериозно ли? Хора, много ви обичаме. Моля да абонирайте се. Стига се заваля. Стига се. Хора, ако се абонирате, просто уникално. Но не знам. Съм го убител. Хора, убихме първото нещо. Ще убия. Хора, добре. Хора, предизвикателството е, че ще играе. Лошо. Гадното е, че не сме взели оръжие от боса, но ние тотално забравихме какво се тая. Трябва да влезе в зона, ще е малко трудно. Хора, съжалявам, че решаваме предизвикателството. Другата игра се опитаме да го минем. Предизвикателството. Извинявам ви, моля ви. Извиняваме, хора, не сме виновни. Другите предизвикателства се обичаме. Добре, колко кила искате и ще ги направя? Кой си излял тази чиния дясната? Не бождай. Чойчо, кой изяде? След малко ще ям пак. Матате на кой снимаме видео. Така. Хора, гледате, това е за вас, хора. Иначе не играят така добре. Ти така не заюваш. Говори нищо. И хора, искам само да ви кажа едно нещо. Ако ви харесват нашите видеа, по-скоро това не е първото, извинявайте за грешката, която казах, може или да се абонирате. Съжалявам, че ви казваме само да се абонирате, просто това не е навик. Никога не сме правили видео и малко не е срам, честно да ви кажа. И в момента само да ви кажа, че ако ви хареса това видео, може да ни гледате отново, да ни последвате и да ни изпускате нашите видеа. Защото ние се опитваме да бъдем известни. Не, ние се опитваме да снимаме видеа, не да бъдем най-известните. Просто имаме мечта да бъдем много известни. Да. Ако искате, не се абонирайте, просто не гледайте видеята, не ви карам. Да, ние не ви караме на сила, просто ако може... Ако ви харесват видеята, абонирайте се с камбанката долу. Ако не знаете как, долу има... Ще оставим линк долу в описанието. И който печели... Не в описанието ми, в коментарите ще напишем... И ако се абонирате, хора, ще ви пратим... Ще ви пратим, може би, V-Bucks, ако може би да са 100 V-Bucks, защото ние не сме чак толкова богати. Не, V-Bucks не може да се праща. Ще ви пратим някакъв скин, кога за добре им обещаваме. Да. Просто си напишете името. Може да ви гифнем нещо, не се знае. Ами ще ми купуват 10 5000 V-Bucks, ще ви гифне нещо. Само си пишете името. Аз няма къде да ви гифна. И хора, след малко ще направя Виктор и искам да убия някой скилка за вас. Защото много ви обичам. Чувам хора. Хора, искате да сгазим някой? Той ми е любимото почти. Само да ви кажа малко, може и някой път да играем или Ranked, Squid Game, може да играем OG, може да играем Blitz Royale, стига да е това да е ваше решение. Виждате, съм слаб, хора, ама какво да направя? Съм много слаб. За теб. Искам само да ви питам, хора, ако може ли да ви питам как се спалват нови коли? О, не, умряхме. Умряхме, хора. И това е от нас. И до скоро, и приятна вечер.